Анита Христова Трифонова. Мои стихове. Споделено. Искам да съм тъй разбрана. Но друг път не ще да хвана. Какво искате от мен? Свирепи вълци и вълчици. Не съм видяла бял ден. Прегладнели мечки стръвници. Кому е нужна моята кръв? Кому са нужни моите кости? Защо ме храните с отрова? Вие. И за Бог да прости, приливате с мъртва вода и свещи палите в нощта. И аз съм като вас душа, все още жива, но сама се боря и така копнея в мир с вас да заживея. Мен гази, мъчи ме карма и тази моята съдба на никой аз не пожелавам. Вярна на себе си оставам. Обичайте се и бъдете. Мене не със зло, помнете. Истината в мен пулсира. И не случайно съм секира. В този грешен, свършващ свят, лишен от радост, благодат. С души печални, тривиални, като в бал с маски, песни жални. Мен в сън дълбок приспивате. На мен, сестра ви, се присмивате. Но знаете, че тук на земята Бог диктува правилата. Не търпи завист, мъс. От дявола подаден кръст. Истината в хората ще възцари. Душите земни ще спаси.